пациент прави утринна гимнастика. Както винаги предлагаме и раз, и два, и три, отваряме прозореца. Няколко дълбоки вдишвания. И първото упражнение – навеждане напред. Моля без напрежение в гръбначния стълб. И раз, и два, и три. По-ниско моля, ето така, чак до земята. И още веднъж, тази способност и раз, и два, и три може да е полезна. А сега бързи наклони в страни, като избягване. Все едно искаме да избегнем шамар. И раз, и два, и три. Наляво, надясно. Да, браво. А сега клякания. Напрежение като предскок, като че искаме да скочим на шията на мъчител. И раз, и два, и три. Но разбира се, не скачаме. Оставаме клекнали и се изправяме бавно. И за финал навеждаме няколко пъти главата. Това помага за разтягане на шията. И раз, и два, и три.